каза. Само да ви информирам, че 2008 година, господин Иванов, печалбата на Български пощи е 8 милиона лева. Така че, когато говорите, имайте повече информация и тогава излезете пред трибуната на Народното събрание. От тук нататък, това, което се коментираше относно пазарните дялове, искам една лека справка да ви дам. 2018 година, 12,3% пазарен дял на Български пощи. 2019 година, 10%. 2020 година, 7,5%. Някой има ли да каже нещо по темата? Естествено, че трябва да се вземат мерки с Български пощи. И аз съм напълно съгласен с тезата на Росен Желязков. И той направи наистина едно изключително смислено изказване. И той правилно каза, че трябва да има по-ефективно управление на пощите и се надява, че заради това се правят тези промени. И да, точно заради това се правят тези промени в Български пощи, за да има по-ефективно управление, а не пазарният дял да пада със всяка година. И още нещо, което е изключително важно за Български пощи. Има 2973 пощенски станции. От тях само 633 са в големите населени места. Всички останали са в малките села, по-малките градове. Някой друг иска ли да отиде да прави услуга в тези населени места? Не. Така че нека да не гледаме и да не четем както дявола Евангелието това, което се прави, а да погледнем по-реалистично какво се е случило през годините и защо е необходимо намеса в Български пощи. Аз не атакувам по време на кое управление как се стана нещата. Прочетах само статистиката и годините. Всеки сам може да се направи изводите. Но нека да не е както в началото на заседанието на днешния ден да се коментират неща, които всички знаем, че трябва да се случат в страната и знаем какво е положението. Както и нека в момента да направим така, че Български пощи да се управляват по-ефективно. Това е големият смисъл със законопроекта. Благодаря.